И здравейте отново в моя канал. Днес ще ви покажа един фокус с карти. Направо да започваме. Така. Първо да размесим тестетата. Оп. Една карта изхвърча, нищо. Ето като я сложим. Оп. Сега пак. Сега някъде аз ще кажа стоп. Стоп. Добре, и тук. Махаме тестето, на което сме казали стоп, ето. И ето, картата да погледнете. Аз ще съм се закръп. Какво виждате? Ето. Двойка ли 100? Ето. Опа. Правилно. Ето. Дистенцето. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да оставите по един мощен лайк, да се абонирате за канал. Мен, приятели, чао!